грява ми ясно слънце, умоми ни равни двори. То не било ясно слънце, най ми била малка мума, малка мума, бяла деляна. С големи очи еленови, с дълги клепки босилкови, с равна снага самодивска. Секът си маля излеза на наши двори широки, все си нагоре поглеждам към техни порти високи. Като си видя ливето, мене ме слънце огрява, слънце и звезда Деница. Ставаш ли, Каил, майчице, да изпратиш годежари, годежари с тежки дари, да си се сливе позгодим, позгодим, мале, оженим, тъженен аз да си ходя, хубаво либе да водя, на мене лика прилика, на тебе, мамо, отмяна и радост къщи голяма. Той е пшеницание младе паре в дому Тещове и ведло български традиции родове. Ще пшеницаем през Тещове, панна младе и пан младе в дому Тещове. Стара си майка Каил стана, да си проводи сватове, невеста да й доведат, да си умеси хлябове, невеста да си посрещне и си и мило продума. Добре ми дошла, Щеркуле, залък от хляба ти давам, замесен с любов и радост, замесен и в мед потопен, сладък като любовта ви. Че в живота и трудности има, заедно да ги срещнете. Дога, дога се ново дае, че и хлеб с мьоде, бо все, че повече, че в жече сон базо щешлива хвила, але едночешне частуя, че с хлебен с солом, понемеш в жичу, държавам ще теж и тежки хвила. Та си видя, що добро иде. Месец иде, месечинка води, син си иде, снаха си води. Тещова, пшебетуя рухнеш твоего сына, который пшебожи новом жена в дома. Левен си, сине, на мама порасна, днес стопанин на свой дом ще станеш. Своє огнище ще запалиш. І понівеш, пшивожиш новим сином, новим родином закладеш. Мусиш мати огінь при собі. Вземи, невесто, този огън. Не позволявай вятър да го гаси и дъжд да го вали. Защото той от майчиното огнище, от майчината любов голяма.
Alguien se blazuje nowej rodziny i proszę, żeby nigdy, żeby pilnowałeś nigdy, żeby nie zgasnął, ani deszcz go zgasił. A teraz synowa, a teraz teściowa, panny młody powie swoje słowo do nowej rodziny. Нали ти рекох, мамина майко, да не съдиш бяла ружа, да не раждаш тъктая мома, кой как мине, все мирише, все мирише, се откъсва. Че ми мина млад Пьотър, млад Пьотър, млад Гидия, измъкнал си е бяла ружа, гил трендафил от земята. Ела се свива, превива, че малка се мома с рода прощава, с рода голяма и стара майчица. Панна млада виросла в своем дому яко квятък, най-темнейше, але приходвам към тъго квятка, пан Пьотър, отривал от тъм квятък. Зервал тъм квятък для шебе. Майка си Щерка учеше, Щерко мила мамина, както те майка носила 9 месеца под сърце, както те майка гледала 3 години на ръце, така да гледаш свекър и свекърва, да ги гледаш и почиташ. И мама, панне младе муви, дони жебе так само, як кохала своя родина, своя мама и тато. Жебе в тен сам способ ще отношила и до новей маме и тате, до новей тещове и теща. А тераз панна млада отповяда своей маме. Щерка си мама продума, аз за си мале отивам с моето ливе хубаво, за моето първо венчило, бащини двори оставям, ти да ги мама помиташ, ти да си къща нареждаш, ти да ми цвете поливаш, сутрин мамо с русица, към плавне мамо с сълзица, а на вечеря с водица. Я подай ги мали чашите, я налей го мали виното, драго ми е либе на сърцето, все да го гледам, не ми стига, все да го любя, още искам. Я подай ги мали чашите, я налей го мали виното. Казал, че колкото са парчетата, толкова ще са момчетата. Шановни байство, въдвук български, вяре, ще уважа, че и не съм случване келишки телебандон синовие в родини. Чуди разбрали, че има мома и момче. Момата си я главиха, момчето си го водиха. Момата за баш юнака, момчето за баш хубавица, баш хубавица, работница. Обралише в тъй квили най-пенкнейша панна, подобна до слънца и до кшенжица, разен с най-моцним, най-хардем панам младен. Дай Боже на младите, колкото шума в гората, толкова здраве в къщата, колкото трева по полето, толкова рожби да имат, колко
колкото звезди по небето, толкова обич да дават. Молитва о здравие для от имени всех близких, пшебилы, для младой родины. Бели, невидни и чисти, под ведрото синьо небе, слели кръвта на душите си, вървете, сплели ръце, вървете, живейте добре, нека е бял пътя, по който вървите, и чиста вода покрай вас да тече. Życzenia, żeby ich życie było takie czyste, jak to białe płótno, po które chodzą, i jednocześnie tak bystre, przezroczyste, jak woda, która jest w tym dzbanku. Diana, rytm silno męczytu, czy po woda da ci wyrwi w семейnie żywot. Обърнато менче означава 100 години съвместен живот. Два рази чебоционни дзван означа 100 лет спорне жиче. Уважаеми младоженци, бъдете винаги и млади, и влюбени, защото докато двама се обичат, златно слънце грее, сърцето златни блянове лелее. Щом има обич, леко път се гони, и леки са човешките незгоди. Щом има обич, всичко е шега, не хвърля сянка на сърце тъга, дори тъгата извор е на радост. Щом има обич, щом има младост. Пожелавам ви дълги години, здраве, мир, любов, благоденствие в семейството. Уважаеми гости, на вашето внимание, най-младото семейство на България и на Полша, Пиечак! Ева! Ставяме пред вами най-новша родина в Полша и в България, родина Пиечак. Уважаеми гости, може да вземете вашите места и сватбеното тържество да започне. Можете заем свое место и зачинаме урочисто шлюбно.